Бате Гойко, здравей! Бате Гойко, здравей! Чакай да видя откъде да почна. Чакай сега, не си дошъл да ми чистиш тук, разбираш ли? Слави, дай някой лев, нещо зрънчо, това отва. Или дай си поне, дай поне. Мислиш ли, че излизам аз с предаване с пари в джоба? Кажи ми. Какво ще си купувам от тук? Кажи ми. За да нося пари. Пари нямаш, обаче дай тогава една цигара, моля ти се, че имам тричленно дете, имам и не мога да го изхранвам, човек. Дай една цигара поне. Ти не хода с цигари, аз слизам тук, това да не е пушилня. А и не пуша, защото пушенето е вредно. Па за детето не е вредно, па за теб ще е вредно. Що? Не искам. Кое е вредното? Да пушиш е вредно, бе. Че това дед го еде детето, да не е по-безвредно. Да знам твоето дете какво еде. Да не ти казвам. Добре, какво сега? Няма да ти дам нито една стотинка, нито един лев. Разбираш? Ама нямам много работа от много време и вече не знам какво да правя, човек. Мисля, че съм на прага да направя нещо крайно нетипично, крайно лудо, нещо нетипично такова, например да потърся работа. Я да видим сега. Обаче, каквото и да съм работил, до сега се проваля ме гонят. Какво съм ви да правил, бе хора? Защо ме агресират така? И понеже не мога да се задържа на работа и няма магизи, се наложи да се отърва от кучето ми Антиконти. Как се казва? Антиконти. Антиконти? Изгодих го. Изгодих го. Ритнах го, фърлих го и със свито сърце казах на жената, жена, изгодих песа. Що бе, Гойко, бе, вика тя, какво ти е направило? Викам, за втори път го фащам да еде от моята кофа. Затова го изгодих. И изобщо кризата ме удари, направо ти казвам, здраво ме удари. И трябва да се набера работа, защото не се издържа. Защото един приятел от Катуна ми каза, че за да се набера работа, трябва да се напиша CV. Какво да си напишеш? Такова... CV, не CV. CV. Биография. Биография. Не, бе, това е работа. Или автобивка. Автобивка, нещо. Няма значение. Там не му викат така, други ме. И си взех една, значи, екзема да се я попълня. Не екзема, бе, екземпляр, бе. Нищо бе, нали, едни така му викат, други. Нищо няма, бе, да свещи ми е нервно. Скъсани са ми нервите. Чуй какво съм написал сега. Гледай какво пишеш тука. Кажи. Гледай какво ми пише. Значи, трите ви имена. Бе, не ме нужда от това, като отидете в махалата, просто питайте за Гойко. Какви трите имена? Професионален трудов опит. Това е лесно. Значи, първо, от март 2007 до декември 2007 за продажба на цигари без бандероли. А после от септември 2010 до февруари 2011 за дребна кражба. Дребна, защото откраднах жена ми още малка, къде беше. Хобита. Какво беше той? Аз от хобитата знам само Фродо. Това е хобит. Хобитата, да. А умеете ли да работите в екип? Значи мога и в екип, мога и по анцунг. Значи мога даже и в костюма от сватбата да работя, ама сигурно ме обалял, че тогава бях на 12. Тук пише нещо, телефон за обратна връзка. Стига глупости, аз имам 7 деца, не съм обратен. Добре, няма нужда сега, няма нужда, не се ядосвай. Стига съм се занимавал с тия автомивки, CD-та и въобще не ме интересува. CV, не CD. CD, да. CV. Едни му викат CD, други му викат CV, ко ти пука. Аз колко неща съм работил, тия глупости ма карат да пиша. Какво ли не съм опитвал да работя, като бях по-млад? Работих и като имитатор на Майкъл Джексън. Я покажи. Хубаво ли бе? Ама той бизнеса... Извинявай, само да те питам, като имитатор на президента Стоянов работил. Работил ли си?
Защото ако си работил... Как се помня, игра. Батето го правя на ляв крак. Ако си работил като имитатор на президента, ще съм за мен и Цецо, кажи нещо. Здравей, Цецо, здравей, Окей, работил си. Абе, знаеш какво, за Майкъл Джексън да научих и английски. Ти между другото, знаеш ли какво значи I don't know? I don't know, значи аз не знам. Какво? Не знам, значи I don't know. Защо всички викат не знам, бе? Ти няма ли да знае какво значи I don't know, бе? И ти не знаеш, и кой да знае тогава? Значи аз съм работил и имам голям опит, между другото, всякакви работи. От чистач на туалетни до чистач на външни туалетни. Браво! Да, и си спомням, че... Ох, чакай бе, човек, бе, що ми го прави сега? Още не съм почнал да го ям. Какво си спомняш? Какво си работил преди якъс? Спомням си, че преди работих като доставчик на вафли. Обаче пак стана проблема. Казах на шефа, че не съм доставил вафлите. Той ми вика, добре, тогава къде са всички вафли? Всичките отидоха за гориво, бе, шефа му викам. Как тъй за гориво, бе? Той днес как се носа? Аз му викам, бе, па, коня ги изяде, как за гориво?